издадох втората си кулинарна книга. Любими бог десерти вече е тук. Можете да я поръчате от сайта ми vegana.bg. Линк оставям долу в описанието. Също можете да откриете и във всяка една книжарница в България. В книгата ми ще откриете над 70 здравословни вегани изкушения. Изцяло сладки рецепти, но здравословни. В нея съм сложила рецептата за сватбената си торта, ето я, както и рецептата за чизкейка, който ми осигури място в Мастър Шеф. Също ще откриете много бързи и лесни рецепти, които се приготвят буквално за 15 минути. Всякакви здравословни веган изкушения, които са ми любими и ги приготвям с любов за хората, които обичам. Освен това, ще откриете и доста практични съвети за много от съставките, които използвам в рецептите, обяснения за тях. Няма да намерите рецепти с съдържание на бяла захар. Също така, повечето от тях са без глутен. Има и опции без ядки и без соя, разбира се. Книгата е интегрирана с мобилното ми приложение Веганна ап, което можете да изтеглите на телефона си, като използвате ето този баркод, който ще откриете накрая в книгата, а тук е обяснено и как ще можете да достъпите абсолютно всички рецепти от книгата в приложението ми Веганна ап, без да се налага да си плащате допълнително за това. Това е като бонус, който всеки получава, закупувайки книгата, т.е. допълнителна стойност за това, че имате книгата ми. Как да достъпите рецептите в книгата, ще разберете на последната страница в самата книга, където ви показах, че е QR-кода, който можете да сканирате, за да го достъпите лесно и да го свалите за нула време. А стъпките са следните. Просто трябва да изтеглите приложението, да се регистрирате, след което да кликнете бутона «Отключи рецептите от моята книга «Любим бог от десерти», след което минавате кратък тест, за който трябва да отговорите на три въпроса. Разполагате с 3 минути време, а най-добре е да имате книгата до себе си, защото самите въпроси са от самата книга. След това ви се отключват всичките над 70 рецепти в мобилното приложение, за да можете лесно да си го използвате в кухнята, докато създавате вкусотии, без да цапате това бижу. Днес, естествено, ще ви покажа и някои любими мои рецепти от книгата, които отнемат наистина нула време да се приготвят. Добавила съм си ги в любими. Ще ви покажа тези три рецепти. Едната от тях е за чия пудинг тирамису, другата е енергийни бомбони с изненада в центъра и третата е сурово брауни Ферреро Роше. Но всъщност ние ще започнем с браунито. Така че, ако сте готови, хайде да започваме! За направата на суровото брауни Ферреро Роше ще ви трябва кухненски робот, в който поставяме 100 грама сурови лешници, предварително накиснати и изплакнати, 100 грама паста от форми или обезкостени форми, 3 супени лъжици какао и щипка сол. И сега разбиваме за 3-4 минути до получаване на лепкаво тесто. Прехвърляме получената основа в квадратна форма, около 20 на 20 см. Притискаме така, че да полепне по дъното и да заравним повърхността. За направата на ганаша ще са ни необходими единствено кокосова сметана, което е твърдата част от кенче с кокосово мляко, престояло за една вечер в хладилника, и 100 грама висококачествен черен шоколад. Разтапяме черния шоколад на водна баня и отделяме само твърдата част от кенчето с кокосово мляко, която добавяме към разтопения шоколад на водна баня и разбъркваме, докато се получи нашия ганаш. Получения ганаш сипваме върху нашата основа. Завършваме с шепа на трошени печени лешници отгоре и след това прибираме във фризера, докато ганашът твърди. Рецепта номер 2 е много любима моя идея за закуска, която преспокойно можете да поднесете и като десерт. Просто аз много обичам философията десерт за закуска. А именно това е чия пудинг тирамису. За две порции в купа ще смесим 60 грама чия семена, заедно с 2 супени лъжици какао, след което ще добавим мокрите съставки, които са 120 мл вода, 240 мл растително мляко, 2 супени лъжици кленов сироп, 120 мл еспресо и чайна лъжица ванилов екстракт.
Всичко това разбъркваме, след което прибираме в хладилника да се сгъсти, за да набъбнат чия семената около 30 минути. И сега идва най-забавната част, а именно сглобяването на нашия чия пудинг тирамису. Започваме с слой чия пудинг, който поставяме в красива чашка или бурканче, последвано от слой кокосов йогурт. Повтаряме още един слой чия пудинг, отново слой кокосов йогурт. И накрая поръсваме обилно с какао. И вуаля, нашият закуско-десерт чия пудинг тирамису е вече готов. Надявам се, че ще го опитате. Аз ще го прибера за една вечер в хладилника и ще му се насладя утре на закуска. Но вие можете да изчакате и около един час да се охлади и да го консумирате още днес. Последната рецепта, която ще ви покажа от книгата ми «Любими блоко десерти днес» е много любима моя идея за знак, дори за закуска или десерт. Това са енергийни бомбони с изненада в центъра. За целта ще използвам същия кухненски робот, с който приготвих браунито Ферреро Роше, защото основните му съставки са почти идентични. Така че да започваме. В кухненски робот поставяме 160 грама обезкостени меки форми или паста от форми, 70 грама печено кашу, 2 супени лъжици сурово какао, 1 супена лъжица брашно от чия или чия семена, ако нямате такова, 1 супена лъжица кокосово масло и разбиваме до получаване на лепкава смес. Последната стъпка, за да довършим тези вкусни енергийни бомбони, е да сложим изненадата в центъра. За целта си вземаме 1-2 супени лъжици от получената лепкава смес, правим си малко кладенче в центъра и поставяме около половин чайна лъжичка кремообразно фъстъчено масло. Можете да използвате и крънчи, разбира се. След което поставяме още малко от сместа отгоре и с помощта на пръстите си захлюпваме кладенчето и пълнежа и оформяме бомбон с големината на около един орех с черупка. И така повтаряме, докато използваме цялата смес. Ето това, мили мои, са нашите енергийни бомбони с изненада в средата и е време да ги тестваме. По принцип може да ги охладите за малко, но аз мисля да ги тествам направо веднага. Виждате ли този чудесен център? Ако трябва да опитате само един вид бомбони, енергийни, тези са вашите. А сега да извадим Ферреро Рошето, което вече трябва да е готово. Не случайно започнахме първо с него, защото трябваше да стегне малко ганаша. Така че нека да видим какво е станало. Извадих го от фризера. Бях го прибрала във фризера, за да стегне. Разкош. И сега ще го нарежем. Вероятно наситен вкус на шоколад и лешници. Мисля, че това е една от най-добрите комбинации за десерт. Шоколад и лешници. Коментирайте, ако сте съгласни. И това е последното дегустиране за днес. Както казах, чия пудинга ще го изчакам за утре, въпреки че аз съм го опитвала вече и много добре знам колко е невероятен. Финално показвам всички неща, които приготвих днес от моята книга «Любими блоко десерти», за да ги видите на едно място. Това беше всичко за днес от мен. Надявам се, че рецептите ще ви харесат и ще ги опитате. Оставете ми коментар отдолу, коя от всички ви е допаднала най-много. Също дали вече имате моята нова книга «Любими блоко десерти». Ако все още нямате, можете да ме подкрепите, като си я закупите. Също можете да си закупите и предишната ми книга «Здравословно
вкусно Бохо Санна. И двете са налични в моя онлайн магазин vegana.bg, линкът за който оставям долу в описанието. Също така не забравяйте да си изтеглите приложението ми Vegan App, където ще намерите всички рецепти, интегрирани от тази книга, и можете да ги достъпите след като си я закупите напълно безплатно, както и още над 300 здравословни и лесни веган рецепти. Желая ви вкусен остатък от деня и ще се видим отново в следващото видео.